Добре дошли отново след рекламите. Сега Гали ще довърши нейното интервю и ще ни разкаже по-пикантни истории. Така, да се върнем на темата за помощта. Помощ получих освен Митко Пайнера, от Иван, Комшията, от Пешо с голфа, от Митко от горния етаж. От много хора получих помощ, за да стана това, което съм днес, изключително много. Митко долния етаж? Да, и той ми помогна, момчето, така наистина, като се замисля. Още много хора ми помогнаха. Благодаря ви на всички. Няма да ги изброявам повече, за да не пропусна някой, така или иначе. Така, други въпроси имате ли към мен? Искаш ли да разкажеш, да ми кажеш нещо много лично? Ако не ти е неудобно да отговориш пред камерата и пред... Не, аз пред камера така иначе друг път съм заставала в доста неудобна ситуация. Ако се спомняте един мой клип така преди няколко години, като правих така, доста неприлични сцени с един мъж в една вана. Но не се притеснявам. Колко мъже си спала? Времето ви изтича, моля. Ох, мисля, че не знам, може би 5-6. За да стана това, което съм, толкова да. По принцип общо? Вие за общо питате. Аз мисля за последните няколко дена. Не знам, не мога да бъда толкова. Математиката никога не ми е била така силна страна. Да, но все пак предпочитам да не говоря. Какво е мнението ти за оралната любов? Аз така говоря на френски. Това е моят френски. Да, на френски. Да. Така, много бях щастлива днес. Мъжът ти как възприема твоята така разкрепостена личност? Аз мисля, че казах още в началото на предаването, как възприема. Не пошляпва. Не, побива се ме. Не ме пошляпва. Толкова си забавна. Да. Здраве. Здраве. Ще се видим отново след рекламите.